казвам се Атанас Павлов, от България съм и в момента уча в колеж на Обединения свят в Щатите. Привет! Добре дошла в колежите на Обединения свят Америка! Привет! Добре дошли в UWC Америка! Привет! Добре дошли в колежите на Обединения свят Америка. Колежа, в който уча, се намира в Лас Вегас, но не този Лас Вегас. Лас Вегас в Ню Мексико. Всъщност това е най-стария Лас Вегас в Щатите. Това е първия Лас Вегас. Подготвили сме ви няколко въпроса, които заинтересовани деца от колежа всъщност опитаха. Така, първият въпрос е според теб какъв е идеалният, в кавички разбира се, идеалният профил на ученик в такива колежи. Всъщност, учениците в този колеж не са по-различни от обикновени ученици вкъщи. Това са едни хора от различни култури, от различна държава, които идват, събират се заедно, живеят заедно. Няма идеален профил, според мен. Всеки си има своите идеали, всеки си има своите ценности, всеки си има пътеката, в която върви в живота. Така че няма идеален профил, който да следваш. Това е колежът на Обединения свят. Именно, тук трябва да си себе си, да изразяваш себе си и да представяш своята култура. Следващия въпрос, втори въпрос. Ежедневието в колежа изморяващо е. Бих казал да, доста изморяващо е. Сутринта, както всеки един обикновен ученик си на училище. След това след обед имаш извънкласни дейности и евентуално вечер имаш няколко часа да си подготвиш уроците за другия ден. И да, разбира се, както знаете, има доста хора на едно место и евентуално това значи, че постоянно говориш с някого, постоянно някой те зависва и е доста трудно да се подготви за другия ден. И към края на деня вече си доста изморен, но всичко е точно. Много обичам България. Следващия въпрос е коя е най-любимата ти част от това ежедневие и интересно ли е, забавно ли е да имаш толкова извънкласни дейности, да си толкова активен. Най-интересната ми част от това ежедневие е определено частта, в която мога да контактувам с хората и да разбера как те живеят, по какъв начин живеят, каква е тяхната култура. Това наистина е много интересно и това е една от главните цели на колежите на Обединения свят. Относно това какво мисля за толкова много активности и толкова много извънкласни дейности. Определено хората са се постарали тук да нямаш много свободно време, но това всъщност е много значимо за тебе, защото те кара да бъдеш по-отговорен за действията си, да бъдеш по-организиран с времето си, което всъщност е една главна част, която всеки учи как да организира времето си. Много обичам България. Следващия въпрос, който ни зададаха учениците, които са заинтересовани към колежите на Обединения свят, е как се справяш с говоренето на английски. Как потича цялата тази комуникация. Английския не е голяма пречка тук. Трудно е, много е трудно. Например, аз имах ниво почти 0 в началото на годината. Но живеенето в такава среда, в която всеки говори на английски, те кара да подобриш английския си значително. Как се справяш с това? Трудно е. Не казвам, че не е трудно, но просто усещаш как се подобрява твоето ниво на английски и това наистина ти помага в твоята комуникация с ученици, с приятели и дори бих казал, с хора от града. Да потичат часовете, след да потичат на английски, както все по-да разбира. Пак бих казал, че в началото е доста трудно с разбирането, но това се свиква с течение на времето. Успя ли да влезеш в колежа, в който ти искаше? За да отговоря на този въпрос бих пояснил, че колежите на Обединения свят, както се го разбира от името, са колежи, които са из целия свят. Още от малък ми беше мечта да дойда да уча в Съединените американски щати и съм щастлив, че успях да запълня тази мечта. Как потича твоя контакт с твоето семейство? Бих казал, че комуникацията не е толкова трудна. Както сами подразбирате, съвременните технологии, Skype, Facebook, бих казал, че потича доста лесно. Да, вярно, трудно е, но не мисля, че нещо, което не
може да се справиш. Не е същото като да се видиш с приятел или да се видиш с твоето семейство. Но пак, може да се чуеш в реално време с тях, да ги видиш на камерата на Skype, което всъщност не е толкова зле. С мен лично успявам да комуникирам с приятелите си във Facebook около почти цял ден. Това не ми пречи, числата разлика наистина е много, но това не ни пречи нито на мен, нито на другата страна да поддържаме здрава връзка. Това беше от мен. Това бяха въпросите, които ни бяха зададени. Имаме още въпроси, които ще подготвим в бъдеще и се надявам този влог да продължи. Аз се казвам Атанас Павлов и ви благодаря от сърце. Добра дошли в колежита. Привет, добра дошли в колежита на... Добре дошли в Юловия. Again.